Дежавю е миг, който разкъсва линията на ежедневието. Миг, който ни измъква от автоматичността и ни поставя в състояние на необичайна яснота. Когато възникне, ти спираш. Не защото трябва, а защото вътрешният свят те дърпа внимателно навътре. И в този миг възприятията ти се променят. Ставаш едновременно свидетел и участник. Това е парадоксът на дежавю. Познато преживяване без спомен и спомен без минало. Повечето хора подминават това явление като каприз на мозъка, но онези, които обръщат внимание, усещат, че зад него има по-дълбок пласт. Дежавю е момент, в който нещо в нас се събужда, нещо, което обикновенно спи под повърхността на мислите. И колкото повече се вслушваме, толкова по-ясно разбираме. Това не е случайност. Това е врата. Малка, кратка, но истинска врата към вътрешните структури на нашето съзнание. За да разберем какво стои зад дежавю, трябва първо да разгледаме какво представлява самото преживяване. Дежавю не е просто усещане за познатост. То е внезапно, дълбоко вътрешно убеждение, че момента вече е преживян, въпреки че не съществува никакъв реален спомен, който да го подкрепя. Това не е въображение и не е фантазия. Това е впечатление, което се появява без нашата воля, без подготовка, без логическа причина. Важно е да разграничим дежавю от други явления. Жамевю е обратното. Познатото изведнъж става странно и непознато. Предпознавателните илюзии изглеждат като пророчески мигове, но те идват от асоциации, не от вътрешно разпознаване. Дежавю е различно. То не предсказва бъдещето и не пресъздава миналото. То просто заявява «това вече е било», без да обяснява кога, къде или как. И тук се появява големия въпрос – защо се случва това? Науката предлага различни хипотези. Една от тях е теорията за двойната обработка, идеята, че мозъкът получава информацията по два пътя – бърз, интуитивен и бавен, аналитичен. Ако бързият път активира усещането за разпознаване малко преди бавния да събере пълната картина, мозъкът може да вярва, че моментът вече е преживян. Не защото е истина, а защото системите му не са синхронизирани. Друга теория е свързана с паметта. Хипокампусът – структурата, която организира и фиксира спомените. Понякога може да активира усещането за биопознато, без да активира конкретния спомен. Получава се своеобразно ехо, в което мозъкът разпознава структура, но не и съдържание. Това е като да чуеш мелодия, за която знаеш, че познаваш, но да не можеш да кажеш откъде. Не е нужно дежавю да бъде грешка. То може да бъде ефект от начина, по който умът разпознава модели. Нашия мозък работи с структури, с ритми, форми, тонове, подредби. Когато нова ситуация прилича на нещо, което сме възприемали някога, дори подсъзнателно, може да се появи силно усещане за повторение. Това не е точен спомен, това е вътрешен резонанс. Но ако науката се занимава с структурата на преживяването, психологията се занимава с неговата дълбочина. Според психолозите, огромна част от нашата памет е несъзнавана. Ние записваме много повече, отколкото осъзнаваме. Цветове, миризми, движения, начини, по които падат сенките, тонове на гласове и понякога комбинация от елементи, която подсъзнанието вече е срещало, се появява в нов контекст.
разпознаването идва от дълбокия слой, а съзнанието остава без обяснение. Ако това съдържание ти е интересно, подкрепи видеото с един лайк. Това помага на канала да достига до повече хора с сходен път. Това приплъзване между несъзнаваното и съзнателното създава ефект на «бил съм тук». Несъзнаваното е по-бързо, по-широко, по-чувствително. То улавя модели, които съзнанието не забелязва. Когато несъзнаваното каже познато, а съзнанието не намери спомен, възниква дежавю, един кратък сблъсък между двете системи. Интересното е, че дежавю най-често се случва не в моменти на силни емоции, а в моменти на невинно ежедневие. Коридор, разговор, завой по улицата – неща, които правим без мисъл. Това е ключово. Когато сме в автоматичен режим, съзнанието се отпуска и несъзнаваното започва да работи по-ясно. И именно тогава се появява познатия проблясък. Древните учения гледат по различен начин на това явление. В Египет дежавю е било свързвано с цикличността на живота, идеята, че душата разпознава модели, които вече е преживявала. В индийската философия самскарите, дълбоки вътрешни отпечатъци, се активират, когато настоящият момент наподобява стар вътрешен шаблон. В гръцките мистерии дежавю е било знак за вечността на душата, за способността й да носи памет отвъд един живот. В херметичната традиция подобни мигове се разглеждат като моменти на съответствие, мигове, в които външният свят и вътрешната реалност вибрират в една честота. Това създава чувство за подравняване, за припомняне, което не идва от ума, а от по-дълбок пласт на човешкото същество. Езотеричните учения предлагат още по-смели идеи. Някои виждат в дежавю проблясък от предишен живот, не като точен спомен, а като емоционално разпознаване. Други го разглеждат като припокриване на паралелни времеви линии, момент, в който две възможни версии на реалността се доближават толкова, че се усещат като една. Юнг добавя собствената си перспектива – архетипите. Според него дежавю може да бъде момент, в който сегашният контекст отговаря на дълбок универсален модел, закодиран в човешката психика. Разпознаването не идва от личната памет, а от колективната. Но отвъд всичко това – наука, психология, мистика – има нещо, което всички те споделят. Дежавю е момент на пробуждане, момент, в който автоматичността спира и вниманието се изостря. Човек усеща себе си по-дълбоко, света по-фино. За миг възприятията се разширяват, не защото моментът е специален, а защото вътрешният ни свят става повече от наблюдател. В практичен смисъл дежавю не трябва да бъде нито романтизирано, нито демонизирано. То е естествен ефект от начина, по който възприемаме света. Но има стойност. Всеки такъв момент е малка пауза в потока на ежедневието. Пауза, в която подсъзнанието протяга ръка към съзнанието и казва «Виж». И ако има нещо, което дежавю ни учи, то е това. Възприятията ни са много по-сложни, отколкото изглеждат. Под повърхността на ежедневните мисли има дълбока, чувствителна, жива система, която понякога проговаря за секунда. И в тази секунда човек усеща собствената си дълбочина. В крайна сметка, дежавю не е предупреждение, не е пророчество и не е мистично послание. То е въпрос. Въпрос, който казва: възможно ли е да възприемаш света по-дълбоко,
отколкото си мислиш. И докато търсим отговори, дежавю продължава да се появява като тихо напомняне, че реалността не е толкова твърда, колкото изглежда, че границите между вътрешния и външния свят се разместват и че понякога една секунда е достатъчна, за да почувстваме нещо, което цял живот остава в сянка. Ако искаш да продължим да изследваме заедно дълбоките пластове на ума и съзнанието, абонирай се за канала. Предстоят още много теми, които си струват пътя.